това си взехте билетите или сега ги взехте? Доста преди това, около 2 седмици преди премиерата. Аз съм много голям фен на Индиана Джонс. За мен Индиана Джонс беше история. Това е като епоха в киното за мен. Интересно е да видим Харисън Форд на тези дърти години вече какво ще направи. Защо дойдохте толкова късно на кино? Защото това е световната премиера на филма. Гледал съм ги всичките филми много пъти и съм много голям фен и очаквам наистина филма да е подобаващ. Имахме желание да събереме групата, организирахме се всичко както си трябва. Това е причината. Харесваме филма, главно заради това. А вие сте голям фен на филма или просто така се случи? Голям фен. Много голям фен. От колко време преди това си взехте билетите? Може би месец. Откак първите билети, когато ги пуснаха и си ги взехме. Очакванията са ми големи, особено с тематиката на филма. Тя е много важна. За този череп, който тя е много интересна тема. И по National Geographic имаше, така че мисля, че много хора биха гледали филма само заради статите, които са прочели и също така заради Харисън Форд, естествено. А мислите ли, че толкова години след първата серия в момента ще бъде отново на ниво? Абсолютно. Не се съмнявам изобщо в Харисън Форд. Хареса ли ви филм? Естествено, че ми хареса. Идеален беше. Потвърди ли очакванията? Да, имаше доста препратки към предишните части и това всъщност го направи добро продължение на предишните 3 филма. Някои моменти от този филм са като основи в киното за винаги. Филма си е готин. Беше много хубав. Очаквам нещо повече. Хареса ми, обаче не беше като старите части. Това беше един добър завършек, но както каза Спилбърг, може да направим още филми за хората. Teacher? Part time.